Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Тир се преобърна на възлов булевард в Бургас след гонка с полицията. Как се стигна до инцидента през малките часове на нощта? Ще ни каже сега Давид Сотнаров. Добро утро, Давид. Добро утро. Аз се намирам на мястото на происшествието и както може да видите зад мен продължава събирането и разчистването на пътното платно. Това, което знаем до момента е, че малко след полунощ шофьорът на тира не е спрял на полицейски сигнал за проверка, след което е започнало и преследване из Бургаският комплекс Славейков и централната градска част, след което продължи преследване е приключило тук на кръговото кръстовище на булевард Стефан Стамболов и заради мократа пътна настилка и високата скорост тирът се е преобърнал. А това, което е установено е, че водачът е 18 годишен младеж от Средец, който е нямал шофьорска книжка. Превозното средство е било откраднато от паркинга на фирма за дървообработка заедно с целият материал, който възлиза на 40 000 лева дървени плоскости. Но какво обясни собственикът на тира, както и очевидци, които намерихме тук в късните часове? Вижте. Както седя, просто чувам ужасно шумен звук. Излизам на терасата, виждам фърчат полицейски коли, сирени. Какво става? Бяхме малко преди кръговото и само гледам, нали, какво ставате. Полицаите караха зад него там и той направо се обърна пред нас тук на кръговото и отцепиха там движението. Не ми даваха да минем и да. Паркинга е охраня. Чудо, не знам. И към момента полицейски служители регулират движението тук. Част от него е пропуснато, но все още има отсечки, които са затворени, така че бъдете внимателни. Благодаря ти, Давид Сотнаров, за преобърнатия тир след гонка с полицията в Бургас. Сълзотворен газ, разрушения и сблъсъци по време на протести в Албания. Десетки демонстранти се събраха в столицата Тирана след убийството на 25-годишен мъж, нарушил противоепидемичните мерки. Твърди се, че мъжът е бил навън в късните часове на нощта и не се е подчинил на полицейско нареждане. Мъжът загива вследствие на прекомерна сила от страна на полицаи по време на арест. Органите на реда първоначално твърдяха, че убитият младеж е носил оръжие, което по-късно беше опровергано. Демонстрантите запалиха коледни лъхи и замеряха с камъни сградата на вътрешното министерство. Полицията им отвърна с сълзотворен газ. Има и пострадали, сред които и журналист. Протестиращите настояват за оставката на ресорния министър. Полицаят, отговорен за смъртта на 25-годишният мъж, е задържан за разпит. У нас 3328 нови случаи на заразени с коронавирус, отчита единният информационен портал. При направени близо 8600 PCR теста. Това означава, че почти 39% от тях са били положителни. Най-много са случаите регистрирани в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са 3050. В болница остават близо 7000 пациенти, над 540 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 127. Очаква се днес да стане ясно каква част от медиците, работещи на първа линия в страната, са заявили желание да се вакцинират срещу COVID-19. Единствено в София срокът беше удължен до понеделник заради големия брой лечебни заведения и медицински персонал. По данни на щаба, процентът на желаещите да се вакцинират медици варира в отделни райони от 20-30 на 100 до почти 100%. Канада става третата държава, дала зелена светлина на ваксината на Pfizer и BioNTech. Одобрение на препарата вече има в Великобритания. Ваксинациите започнаха и в Бахрейн. На този фон проучване в Съединените американски щати показва, че само половината от американските граждани
имат желание да се вакцинират. Допитването е по поръчка на Associated Press. Целта на Вашингтон е до месец април да бъде имунизирано около 70% от населението. Това е една от малкото теми, по които действащият и избраният за президент Тръмп и Байден са единодушни. Лидерите на страните от Европейския съюз се събират днес и утре в Брюксел на среща на върха, на която ще обсъждат ключови теми, като справянето с пандемията от COVID-19, бюджета на Европейския съюз, отношенията с Америка и Турция и климатичните промени. Българският премиер Бойко Борисов също ще участва в срещата. Евролидерите ще обсъждат и предварителното споразумение между германското представителство с Унгария и Полша за дългосрочния бюджет и фонда за възстановяване. Двете държави са готови да вдигнат ветото, което бяха наложили, но се очаква в замяна да получат отстъпки по отношение на механизма за върховенството на закона. Механизмът няма да започне да действа веднага, а поне след 2 години, след като съдът на Европейския съюз се произнесе за него. Освен това, той ще може да се задейства само при злоупотреби с евросредства. Очаква се председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен да информира лидерите за вечерята си с нощи с Борис Джонсън и за преговорите за търговско споразумение с Великобритания. Двамата се споразумяха до неделя да постигнат някакво решение за бъдещето на преговорите за търговските отношения. Според източници от Downing Street 10, Джонсън и фон дер Лайен са разговаряли в продължение на 3 часа, но са установили, че Лондон и Брюксел продължават да имат сериозни разногласия. В следващите дни разговорите по Брекзит ще се водят от преговорните екипи. Прототип на космическата ракета Starship на компанията SpaceX се взриви по време на изпитание. Минути след изстрелване ракетата достигна зададената височина и започна плавно спускане. В момента, в който достигна Земята, обаче се взриви. В Twitter основателят на SpaceX Илон Мъск написа, че причина за инцидента е повреда в двигателя, но и че екипът му е получил цялата необходима информация по време на изпитанието. Starship е ракета-носител от ново поколение, което трябва да може да се използва многократно. Висока е 120 метра, може да носи товар от 100 тона и е предназначена за пилотирани полети до Луната и Марс. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.